Здравейте, уважаеми зрители! На 20 октомври вие сте с емисия новини на регионална телевизия Добрич. Огнище на инфлуенца тип А е установено във ферма за патици в Добричкото село Стефаново. Предстои унищожаването на всички 11 000 птици там, като икономическите загуби ще надхвърлят 4 милиона лева. Предприети са всички мерки за предпазване на пернатите в частните дворове на селото. Достъпът в района на фермата е напълно забранен. Патрулна полицията е затворил пътя от селото към животновъдния обект. Определени са 3-километрова и 10-километрова зона, в които се забранява търговията и превозването на птици и яйца за люпене. Всички собственици на птици са предупредени да не ги изкарват, фуража да бъде на закрито и общо взето са предупредени за тази епидемия. Паника в селото няма, но жителите на Стефаново реагираха различно на новината за птичия грип. За пръв път ми се случва, откакто съм в този село. Притеснение някакво имате ли, страхувате ли се? Еми естествено, най-вече за децата. Вие имате Благодаря. Птици в двора си? Имаме, да. Какво сте предприели, за да не се заразява? Ами не ги пускаме извън двора. Затворени са постоянно. От бедността не е страх. Туя, с една пенсия малка. От друга кода ни страх. Птиците ви трябва да са затворени, да ни ходят навънка, да не са за бамни болестта и с селото и да се наложи на цяло село кошките да бъдат унищожени. В карантинната ферма се отглеждат племенни пекински патици и мерките за сигурност са изключително строги. Тя е в закътана местност, достъп до която имат само по черни пътища. Една от хипотезите за заразяването е, че множество автомобили са ползвали тези отсечки по време на тридневното затваряне на главния път Добрич-Варна заради ремонт преди две седмици. Унищожаването на птиците предстои, защото все още не е определено безопасно място за загробването им. 68-годишна жена загина тази сутрин при катастрофа в индустриалната зона на Добрич. Инцидентът е станал малко преди 7 часа, когато жената се е опитала да пресече улица Ангел Стоянов в близост до търговски обект. Загиналата на място е била блъсната от фирмен лек автомобил, управляван от 46-годишен добричлия. Шофьорът е карал с несъобразена скорост, съобщиха от полицията. Резултатът от проверката за алкохол на място е отрицателен, взета му е и кръвна проба. В този участък пътят е прав, без неравности и пропадания, осветен в тъмната част на денонощието, но с липсваща в момента пътна маркировка и знаци, обозначаващи автобусна спирка и ограничение на скоростта. Няма и пешеходна пътека. Случаят е докладван на прокуратурата. Предстои да се установи кой е виновен за фаталната катастрофа. Работещи в близост коментираха, че шофьорите редовно не спазват правилата за движение и карат с висока скорост по улицата. Екоинспекцията във Варна ще излезе с окончателното си становище по отношение на инвестиционното предложение за проучване и добив на природен газ в Добруджа. 45 дни след приключване и на последното обществено обсъждане в генерал Тошево на 28 октомври. Процедурата е стартирана през април 2014 година. Преди това са получени положителните становища на басейновите дирекции в Плевен и Варна и Регионална здравна инспекция Добрич. Проектите на всяка конкретна сондажна площадка и на добивните сондажи в тях са предмет на нова следваща процедура за оценка на въздействие върху околната среда. Данъчните запечатаха 3 търговски обекта в Добрич. Инспекторите от оперативни проверки към НАП следят за отчитане на оборотите и издаване на касове бележки след 17.30 часа в делнични дни, нощем и в почивни и празнични дни. Причина за мярката са данни от дистанционната връзка на всеки касов апарат, които сочат, че по това време търговските обекти отчитат значителен спад на оборотите. Контролната кампания по Северното Черноморие също е потвърдила, че има случаи, в които спазването на данъчните изисквания рязко намалява в часовете, различни от официалното работно време на НАП. За две седмици в Добрич са извършени 45 проверки и са издадени 10 акта. Три от актовете са за неиздаване на касови бележки, като магазин за дрехи, магазин за хранителни стоки и детски магазин, разположен на центъра на града, са запечатани за срок от 7 дни. Други 6 от актовете са съставени за разлика в касовата наличност. Предстои и издаването на заповед за запечатването на питейно заведение за неиздаване на фискален бон. Близо 8000 проверки са извършени от началото на юни до края на септември по Северното Черноморие. 130 обекта са били запечатани за месец. Общо по Северното Черноморие са проверени 250 хотела,
10 е установено, че осъществяват дейността си без наличието на касов апарат, а при 19 е установено, че не отчитат на фискалните устройства заплатените нощувки. Хотелите са били затворени за седмица. От НАП Варна отчитат още, че приходите в държавния бюджет за трите месеца през летния сезон са с 28% повече в сравнение с същия период на миналата година. Главният прокурор Сотир Цацаров внесе искова молба за прекратяване на сдружение с нестопанска цел Асоциация Бату Платформ, чрез която незаконно е осигурено финансиране на предизборната кампания на политическата партия Демократи за отговорност, свобода и толерантност. В хода на разследване за престъпление против политическите права на гражданите, ръководено от окръжна прокуратура Добрич, са събрани доказателства за това, че на 14 март тази година сдружението е получило паричен превод от 100 000 евро. Наредител на превода е турска банка, без данни за субекта на преведената сума. Така получените средства сдружението е използвало за закупуване на хранителни продукти, разпределени в отделни пакети. Те са раздавани безвъзмездно на български граждани с мюсюлманско вероизповедание, за да бъдат мотивирани да гласуват за политическа партия ДОСТ на изборите за 44-то Народно събрание. Храни са доставени в различни градове от страната, сред които Добрич, Русе, Шумен, Силистра, Търговище и Омуртаг. Това бяха новините на телевизия Добрич за днес, уважаеми зрители. Останете с нашата програма, следва прогнозата за времето през почивните дни. От мен приятна и спокойна вечер! Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. И през следващото денонощие във вътрешността на района ще бъде ясно, почти тихо, през деня отново слънчево и топло. По-късно след обед с времени за облачаване и слаб западен вятър. По крайбрежието вятърът ще е слаб, сутринта на места ще е мъгливо, след обед видимостта ще се подобрява и ще се установи слънчево време. Минималните температури ще са около 9 градуса, максимални 23. В неделя ще е предимно слънчево с по-осезаемо за облачаване при вечер. След обяд ще прониква слаб северен вятър. Максимални температури около 19, минимални 10 градуса. В понеделник ще бъде облачно, но валежи не се очакват. Вятърът ще се преориентира от юго-исток до умерен. Максимални температури 17, минимални 11 градуса. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.